Здравейте, уважаеми зрители! Време е да играем матч от Шампионска лига, където играем срещу Реал Мадрид. И нека преминем към матча. А вие не забравяйте да ударите 500, 600, 700, 1000, 2000, колкото искате лайкове, само да ги удрате, да не си... Ти така да гледате като телета. Защото играем матча заради вас. Излизаме срещу Реал Мадрид. Там, където можеше и да отидеме, имахме предложение. Някога може и това да се случи, но не сега. Сега сме в Ювентус. Реал Мадрид, отбор, който аз дълбоко уважавам. Там е Йодегард, видяхте го. Ето ги нашите момчета. Съставът на Реал Мадрид 8. Регулион, Серхио Рамос, Валеро, Карвахал, Каземиро, Крос, Велверде, Йодегард, Гарет Бейл и Асенсио. Изключително интересен състав, млад състав, обещаващ състав. Ето ги нашите. Перин, Александро, Рогани, Киелини, Емре Джан, Маури, Пянич, Бентанкур, Бернардески, Кристиано Роналдо и Владислав Методиев. Няма го Дибала. Много изненадващ и нашия състав, бих казал аз. Не знам защо. Явно пазиме играчите си за първенството. Трябваше в този мач да излезем с най-доброто, с което разполагаме. Не мисля, че е така, но нека видим. Трябва да сваля тази топка по най-добрия начин. Хайде, Роналдо, дай я. Много добре. Трябва да центрирам, разбира се, и 1 на 0, асистенция. Побеждаме срещу Реал Мадрид. Бернардески бележи. Той ме изненада, че е в стартовия състав, но ето. Ето защо е в стартовия състав. Прекрасна комбинация между нас двамата. Побеждаме на Сантьяго Бернабел. Ето го паса на Роналдо. Много добър пас там. Тук трябваше да центрирам с левия крак, перфектно центриране и Бернардески спечели битката с Варан, мисля. Дай ми я! Извеждай ме! Трябва да вкарам та! Това е много голям пропуск. Много голям пропуск, загубих присъствие на духа като чили. Ето страхотната атака, страхотния пас там и тук трябваше да вкарам гол. Айде бой! Айде гола! Ето го гола срещу Реал Мадрид. 2 на 0. Левачката носи пореден гол. Ето как търча наляво, надясно. Дадоха ми я и ето го гола. 2 на 0. Прострелен удар. Дай ми я пак. Трябва да изведа Бернардески. Правя го по най-добрия начин. Хайде вкарвай гола! Не, пропуск. Към момента Реал Мадрид играе много лош футбол. Много лош футбол. И трябва да ги наказваме колкото се може повече. Тук добра намеса в защита. Реал Мадрид не могат да изнесат една топка дори към момента. Изведи ме. Трябва да направя 3 на 0. Тук съм задължен да направя 3 на 0. Задължен съм и какъв пропуск. Втори пропуск в матча за мене. Като има много положения и се случват и такива лековати пропуски. Край на първото полувреме. Полувреме, което просто много ме изненадва. Играта на Реал Мадрид е ужасна, но нашата е изключителна. Не знам кой играе добре, дали ние играме добре или те играят много зле. Техният треньор в момента е Грималд, нашият е Алегри. Определено Алегри разбира по-добре футбола. Пет положения за нашите. Само за едно полувреме и пет. И петте бяха 100%. Две мои пропуснати. Все пак Реал Мадрид имат повече владение на топката, но... Това не е толкова важен показател при положение, че нямат никакви възможности. Оу, каква грешка на вратаря. Тук можеше да стане 3 на 0. Сериозно влизане срещу Роналдо там. Жълт картон на Карвахал. Ето го това влизане. Влизане отзад. Е, влези ми още 5 пъти. Серхио Рамос. Тук трябва да получи жълт картон, точно така. Ето ги тия блъскания, влизания. Е, така се прави. Хоп, хайде, правете 3 на 0. Пропуск, но все пак победа. Победа за Ювентус с 2 на 0. Много важна победа. Ето е радостта на нашите. Много лесен матч, много лесен матч, очудващо лесен матч на Сантьяго Бернабел. Ето статистиката за матча.
никаква игра от страна на Реал Мадрид. Останалите срещи Ливърпул PSG 2-2. Ами, ние се класирахме напред в такъв случай. Реал Мадрид също си бяха осигурили първото място. Така че нормално е да играят с резервите. Най-вероятно тези млади играчи просто не можаха да победят, но това за Реал Мадрид не е фатално. Ние сме втори. С кой ще се паднем в елиминациите? Много сериозни отбори са преодоляли групите. Нека ги разгледаме от първата група А. Аякс и Шахтьор Донецк, Бенфика и Тотнам, Реал Мадрид и Ювентус в нашата група, Челси и Барселона, Ливърпул и ПСЖ, Байер Мюнхен и Генк, Байер Леверкузен и Интер и Манчестър Сити и Атлетико Мадрид. Паднали сме се с Бенфика за Шампионска лига. Не знам, добре ли е, зле ли е. Като играхме в Манчестър Юнайтед, мисля, че точно те ни биха. Точно те ни преодоляха. Какви мачове? Гледайте, Фиорентина, Рома, Милан, Наполи, Аталанта. Италианското първенство е страхотно. Ювентус и Бреша, Алианс Стейдиъм. Посрещаме този на пръв поглед непретенциозен отбор на Бреша, но все пак в футбола няма нищо сигурно. Дибала отново е на пейката. Не ни показаха двата стартови състава. Тук е Бернардески, който се справи много добре срещу отбора на Реал Мадрид. Прекалено много защита от страна на Бреша. Виждате, обграден съм от 10 човека. Какво да направя в такава ситуация? Аз въобще не мога да получа и топката. Не знам как ще ги биеме. С 11 човека в защита, Бреша се добра до равенство през първото полувреме. Една пропусната възможност за нашите. Ние не владееме топката, те просто не ни я дават. Дибала влиза, това е много добре. И Бернардески е тук, и Роналдо е тук. Нашият треньор се опитва да наложи нашата атака с повече нападатели. Тук трябва да сваля добре, но не мога. Просто няма как да отиде топката на нашия играч, като всичките техни са тук. Дай я! Давам я! Не можах да я дам по най-добрия начин. Корнер! Дано не ме смена 60-та минута. Айде с гола с глава! Айде бе, момче! Първия гол с глава! Ей! Толкова беше труден. След помощта на гредата, 1-0. Всичките играчи дойдоха, защото знаят цената на този гол. Гоним първото място, втори сме. И мачове като този срещу такъв Костелив Орех биха били много важни. Ето го това центриране. Първият удар с глава и след това втория удар с глава. Вече нямаше какво да направи този вратар. Перфектното центриране на Куардадо. И след това опразнената врата при добавката. Айде малко да пуснем тази камера. Да видим как стоят нещата от нея. Много е трудна. Много е интересна. Фанатика не спира да вкарва. Всеки матч. Ако играхме с тази камера, обаче можеше да не вкараме ни един матч. Обаче е много як. Хайде, Роналдо! Дай я! Ще я вкарам ли от тази камера? Гредата попречи! Роналдо, бегай бе! Бегай бе! С това не знам какво се случва. Що ми пречи? В 88-ма минута, един от най-трудните мачове за Ювентус, в наказателното съм, дано не си вкарам автогол сега. Чисти! Не мога да изчиста. Давай, давай, давай! Давай да не ни я вкара, късмет! Тук съм аз. Не, не съм аз. Давай, давай! Тук въобще не виждам на кой подавам. Дай! Оп! Айде! Леле, какво подаване се случваше тука и топката си я вкарвах.
1-0 за Ювентус, страхотна победа, много трудна, много интересен матч беше това. Въпреки малкото възможности, беше много интересна. Отново играч на матча. Останалите срещи, Интер прави 0-0. Нека видим какво прави и Милан. Милан пада с 4-0 от Спал. Това е отлично. Ювентус е втори обаче. Ювентус е втори, Наполи е първи. Но поведохме 3 точки пред Сампдория. Интер е доста надолу, седмо място. 90 рейтинг. 7,2 оценка, 90 рейтинг. Цената вече е 200 милиона. Следващия матч ще бъде срещу Дженуа, но той ще бъде в друг епизод. Сега, изберете радване. С кое радване да бъдем? Искате ли да ги разгледаме? Пишете в коментарите кое да бъде нашето радване. Първо ще ви остава да изберете косата, какъв цвят да бъде. Ето ги опциите. Има много цветове. Каква да бъде? Така ще е малко гей. Може да му върнем и черна коса. Ето ги опциите. Добре, сега отиваме на радванията. Радване 1. Радване 2. 3. Следете ги отдолу, като ги смеям. И пишете. Има ли някое дивашко? Е, това е малко диво. Това е като дроба. Това беше, я пак. Някакви танци, работи. Нашия играч е сериозен, не е за такива лигащини. Това е като Кавани. Това е готино. И това е яко. А, не е много яко. Идиотко. Е, това ме кефи. Ама то трябва по-често да ги смеем, знаете ли? Ще е по-яко така, всеки матч различно радва. И аз мога ви ги показвам до утре. Добре, както и да е. Радва ни е много. Кое ще бъде, не знам. Дайте 600, 700, 800, 1800 лайка и продължаваме напред. Айде, чао, до нови срещи!